Да. Благове Станев за Варна на Throwdown 2020 квалификация 1. 22.5. Мастер Дивижън, се прави да кажа. Да. Кажи го пак. Мастер. О, майко. Еми, let's go, а? Ти си? Едно. Две. Изпълвай горите. Три. Стига! Две. Три. И четири, пет, шест. 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6. Айде, стичка. Мислих да правим едни тетъбета, но дойдох да светим по-добре. Изпълвай е хубаво това. Две. Три. Четири, а така хубав кип. Пет. Айде, шест. Е, това е. Следно. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Обаче, айде брой ти аз да мога да снимам. Аз ще броя. Ти гледай аз броя. Че да мога фащам по-лъгъл. Три. Айде, диши хубаво. Гледай ти въздух 9. Време? 2 минути и 5 секунди. Айде, Тот. Дай, тук можеш да ги разделиш. Не е нужно ги правиш, дай. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Браво, браво. Браво, защото ще изгрени. Разтърскай. Внимавай да заключиш лаките. Не ги прибързай, да не е черено реп. Айде, айде на четворчета бързо. Диши хубаво и се хваща лост. Браво. Това. Така, още три. Да, ако трябва, горе почивай. Още две, горе задържи малко земни въздуха, ако искаш. Така. Следно. Браво. Айде, девет късначо бъде. Айде, бъде за ги. Едно. Две. Дишай, хубаво, ако трябва и долу дишай. Изпълвай ръката, изпълвай ръката. Изпълвай ръката горе и я задърж хубаво, да може да се види. Колко? Дишай хубаво. Айде, 3.20. Дишай хубаво. Давай, мама. Диши хубаво. Диши половината си. Айде, диши. Раздиши хубаво и почва да скача. Браво. Ай. Стоп, нама и хубаво. Ай. Давай, половината ми на време. Виж, хубаво, тук може би да три, ако трябва да ги разделя. Няма смисъл да...
по-добре бързи някакви тройки, отколко да почеш много. Айде. Айде, бро. Да, диши, диши, диши. Айде, още малко стана. Давай. Едно. Едно. Две. Три. Четири. Добре. Раз, три. Три четворки, ако ни направиш, си готов с силовите. Остава ти две четворки. Намо си, вземи въздух и давай. Айде. Айде, давай, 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 давай. Дай, врачи, дай още една четворка. Просто не трябва да спираш да работиш. Две, а така. Почни, дай, три. Айде, четворка. Айде, още. Оп, силен ки, браво. Браво. А така. Вземи въздух, последно четвърка. Айде. Намажи. Раздиши. Намажи. Раздиши. Здравей. 5.30, айде, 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 айде. Си да си го гледа това. Давай, давай, айде, че почти почиш. Малко, айде да ги, да ги разъм. Айде да ги затвориш ти. Ти трябва да ги затвориш. Едно. Две. Браво. Вече остават. Давай. Супер. А така, хубав. Хубав за силка. Айде последно. Горе си. Браво. Готов. Айде, тук няма спираш. Това е 12 начин. Айде, айде, да затвариш го това. 6 на ръка. Давай. Ай, давай, тук няма спираш. Бавно, но няма спираш. Едно. Дишай хубаво. Три. Браво. Четири. Пет. Половина ми си бачал. Браво, тиши хубаво, айде. 7. 8. Имаме флаките. Още 4. Айде, айде, фащи, фащи. Айде, фащи, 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 айде. Айде, има време, давай да затвориш това. Фащи, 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 фащи. Още 3. Тиши хубаво. А, така. Браво. Хвърлей готово. Айде, това тия 3, тия 30, тия 30 трябва ги скокнеш задължително. Айде, брат. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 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 8
lopa. Davaj, Bobi, trima se lopa. Ajde, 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 nema vremena. 3-4 možda ga napraviš, davaj. Trima se lopa, bez da spiriš, imaš 3 sekundi, davaj. Davaj, da mu se lopite, ba. Ajde, davaj, nema vremena. Ajde, davaj, Bobi. 3 sekundi, Bobi. Da. Davaj. 2 sekundi, ajde. Davaj, ajde, sičku ku. Sičku, koliko tu možeš. Bravo. Jedno, bravo. Davaj. Ajde, još. Bravo, bravo, bravo. Daj, još. Ajde, davaj, daj, daj. Imaš. Ošte jedno, daj. Davaj, Bobi. Davaj, ošte jedno. Daj, ošte jedno. 5 sekundi imaš. Bravo. Sad tu bude treba. Evo to, braću.